И така, какво става, хора? Добре дошли в днешното видео. Днес ще говорим за една много интересна тема, именно това, че сезон 8 ще бъде последния сезон в чаптър 2 и че след него ще получим веднага чаптър 3, а няма да имаме сезон 9 и сезон 10. Тая тема избухна в последни няколко дни и искам да поговоря за нея, да си кажа моето мнение, защото мисля, че е много интересно. Само преди да започнем, искам да кажа, че цялата информация, за която ще говоря, не е официална, нищо от това не е гарантирано, това са ликове, спекулации, теории, така че нищо от това не е гарантирано, имайте го на предвид. Но, честно казано, информацията, като я видите, като я чуете, прави, честно казано, твърде много логика и едва ли е съвпадение. Естествено, ако видеото ви било интересно или ви е харесало, можете по едно лайкче. Също може да се абонирате за канала, за да не спускате новите видеа, които качвам. И също може да използвате код COKIMOENO, ако си купувате нещо от iTunes Shop-а. И естествено, напишете ми долу в коментарите какво мислите за тая теория, че Chapter 3 ще дойде след края на сезон 8. Напишете ми хайпнати ли сте, какво искате да получим в Chapter 3 и така нататък. Сега, нека започнем с всички тия неща. Тъм, защо всъщност я има тая теория? Защо хората мислят, че ще получим чаптър 3 след края на сезон 8? Та първо искам да спомена това, че като дни чаптър 2 вече е официално по-дълъг от чаптър 1. Въпреки че е с по-малко сезони. Честно казано си мисля, че оригинално Epic са искали да направят 10 сезона в този чаптър, но заради пандемиите имаше супер голямо забавяне, някои сезоните бяха много по-дълги от това, което трябваше да бъдат. И просто мисля, че Epic вече са решили да нямаме последните 2 сезона, а директно да отиваме в чаптър 3. Което горе-долу прави логика, тъй като вече този чаптър е по-дълъг от миналия. Има логика вече да искат да го свършват и да отиваме към другия, което според мен би било нещо чудесно. Така че аз лично много се надявам на всичко това да бъде вярно, но естествено време ще покаже. Другото нещо е това, че наскоро получихме ето тая снимка. Цялата тая снимка започна цялата тая дискусия и искам да поговорим малко за този мап. Това би трябвало да бъде мапа, който ще получим в чаптър 3. Това е концепт, обаче човек, който е направил концепта, е познавал човек, който е работил в Epic. И този човек, който е работил в Epic, му е дал някаква информация и спрямо тая информация другия човек е създал този концепт. Така че спокойно може това да е мапа, който ще получим в чаптър 3. Мапа този път се казва Artemis, което мисля, че е доста яко име. И според мен изглежда много яко. Има супер много нови локации. Харесва ми това, че има различни биоми. Това е нещо, което за мен в чаптър 2 липсваше. Така че ако има различни биоми в чаптър 3, аз лично ще бъда много щастлив. Също имаме и някои локации, които се завръщат като Tilted Towers, Wood Lake, Dirty, Pleasant и Risky. Но има и около 20 нови локации, така че това е доста яко. Единственото нещо, което ми харесва този мап, е, че има твърде много вода, но кога се прави, не може всичко да е перфектно. Та, сега мой скайте, защо то да вярваме на този мап. Ами, ако не си спомняте, преди да дойде чаптър 2, мапа за чаптър 2 беше ликнат. Имахме ето тая снимка и в началото никой от нас не си помисли, че това е истинско. Просто изглеждаше супер фейк. Но реално, наистина това беше мапа, който получихме в чаптър 2. Единственото, което беше променено, бяха имената на локациите, но всичко друго по мапа беше същото, което беше на снимката. Така че в момента може да получаваме нещо такова, както беше тогава. Също тук на снимката отстрани има малко информация. Няма да говоря за много тия неща, но искам да подчертая нещо специфично, а това е, че може би ще имаме лобита с 150 играчи. Така, това е нещо, което аз от много време искам, защото честно казано, игрите в чаптър 2 бяха много скучни, особено мидгейма, просто хората измират твърде бързо и тъй като мапа на чаптър 2 беше по-голям от това в чаптър 1, просто игрите бяха много скучни и според мен ако направят по-големи лобита, това би било чудесно. Не знам как ще се справят сървърите, ако имаме повече играча, но нали като дойде, тогава ще разберем. Така че това е горе-долу за мапа. Естествено, това може да не е мапа, но тъй като тая информация е дошла от човек от Epic, се надявам, че е истинска. Сега продължаваме с това кога свършва сезон 8. Сезон 8 официално свършва на 5 декември, това са пана неделя и естествено за края на сезона ще получим евент. Евента горе-долу е гарантиран, че го получим и естествено Cube Queen-а ще играе много важна роля в евента. Cube Queen-а е може би най-важната част от Fortnite историята в момента. Мисля, че заради нея ще отидем в новия чаптър и след малко ще ви покажа защо. Но със сигурност сега ще бъде един от най-важните играчи в края на този сезон и евентуално в края на този чаптър. И евентуално след като свърши сезона ще получим най-вероятно Black Hole. Нали, знам, че всеки път като свърши сезон си говорим за Black Hole и как ще се завърнем така нататък. Обаче този път е малко по-различно. Тъй като файловете на Black Hole бяха в последния апдейт, апдейтнати.
се. И честно казано, няма логика да ги апдейтват, ако Black Hole няма да направи нещо в края на този сезон. Апдейтите, които направиха, не бяха големи, но това навежда на мисълта, че Black Hole ще завърне в някаква форма. Така че това би било много интересно. Естествено, както казах преди малко, Cube Queen ще играе много важна роля в края на този сезон. Няма да влизам твърде надълбоко в историята на играта. Top 5 Gaming бяха направили едно много добро видео за историята, така че ще го оставя долу в описанието, моите да го гледате, ако искате малко повече информация за историята, защото честно казвам, историята е доста трудна за разбиране, доста объркана, така че честно казано е хубаво да отидете да го изгледате, за да разберете малко по-добре за какво става въпрос. Но мисля, че Cube Queen заради нея ще отидем в новия мап, в новата реалност. Тъй като знаем, че в Fortnite заради Zero Point има милиона различни реалности, мисля, че просто реалността, в която сме в момента, в Chapter 2, заради Cube Queen ще бъде разрушена по някакъв начин и ще отидем в новата реалност. Нали, това си е моята теория, може да не е така, ама мисля, че прави логика. Друго много интересно нещо е, че в описанията на козметиките на Cube Queen има много интересна информация, така че искам да поговорим сега за тях. Първо започваме с loading screen-а. И на loading screen-а описанието е Nothing shall remain. Димек, нищо няма да остане. Предполагам, че тук става въпрос за Fortnite мапа, за Fortnite реалността. Другото нещо е backblinga, на който пише Time is running out for you, тик тик тик. Нали, Димек, че времето свършва. Отново навежда на мисълта, че времето на този чаптър лека по лека изтича. И последното нещо е кирката, на която като цяло пише, че тая кирка е разрушила изключително много реалности и че скоро острова ще се присъедини към тях. Така че горе-долу това потвърждава, че и предишните две неща са говорили специфично за острова и за тая реалност. Така че да, не знам, всичко това може да е просто съвпадение. Обаче прави твърде много логика, за да не е направено нарочно. Всеки път, когато сме имали нещо такова, Epic винаги са го правили нарочно. Никога не е било просто съвпадение или да са го направили без да искат. Винаги е имало логика и винаги е имало някаква мисъл за това, което са направили. Така че съм убеден, че в момента също е така. Мисля, че всичко това е свързано и наистина навежда на мисълта, че сезон 8 ще е последния сезон в Chapter 2. И плюс това, Queen до този момент бих казал, че е най-силният злодей, с който сме се срещали до сега в Fortnite историята. Така че има логика тя да приключи този чаптър, така че няма да се изненадам, ако е достатъчно силна, за да разруши този мап. И плюс това мисля, че от гледна точка на историята ще има логика тя да успее да разруши този мап, или поне тя да е финалния бос, така да го наречем, в този чаптър. И последния косметик, за който искам да поговорим, е новия Page Turner Emote, който получихме. На пръв поглед този емоут не изглежда, че е много, обаче описанието е много интересно. В описанието пише, че сме почти на края на чаптъра. Естествено, това може се тълкува по два начина. Може се тълкува в смисъл, че скина, който чете книгата, е на края на главата на книгата, или може се тълкува, че сме на края на този Fortnite чаптър. Отново, може да е съвпадение, но прави просто твърде много логика, за да е съвпадение, както всички други неща. И също друго нещо, което е доста интересно, е това, че меките ще се завърнат този сезон. Технически няма да се завърнат, просто е така, ще трябва да са донейтни голд, доколкото не са лъжат, ще трябва да са донейтни 1 милиард голд, за да се върнат меките. Но кога за пръв път дойдоха меките? Дойдоха в последния сезон на Chapter 1. И Fortnite обича да прави такива работи, да има доста такива близкости между Chapter 1 и Chapter 2. Например, в Chapter 1 сезон 4 беше супергеройския сезон, в Chapter 2 отново сезон 4 беше супергеройския сезон. Така че що меките ще завърнат този сезон, това навежда на мисълта, че това може да е последния сезон, тъй като меките за пръв път дойдоха в последния сезон на Chapter 1. Меките като се завърнат, между другото, ще бъдат доста по-нръфнати от оригиналната им версия, което е супер. Аз честно казано не искам да се връщат меките, но ако са просто за една-две седмици в играта, няма да е чак толкова голям проблем, честно казано. И последно нещо, което искам да спомена за тия теории, е това, че Cypher Pique и Tabor Hill в видеата си, за които говориха за тая тема, накрая казаха някои много интересни реплики, така че в момента искам да ви пусна клиповете, да ги чуете и след това ще се поговорим. Who knows what Fortnite truly has in store for us? All I know is winter is coming and I'll catch you on the flip side. There will be a small tease right now for chapter 3. Listen to what I'm saying, okay? You might have heard this from another YouTuber, but I have a strong feeling you will not be disappointed about what Epic has cooked up. Thanks for watching. Catch you guys on the flip side.
Така, това бяха клиповете. Наистина доста интересно. Често казано, не мисля, че биха ги казали тези неща, ако не знаеха нещо. Табор Хил специфично е човек, който в миналото е бил много прав за ликове. Така че мисля, че това, което го каза току-що, е някакъв тизър, някакъв хинт за това, че цялата тази информация е всъщност истинска, както и Сайфър. И двамата вероятно знаят нещо, защото иначе няма логика да го казват това, нали, някак замислете се. Така че, горе от това всички ликове, теории и така нататък за Chapter 3, доста интересно. Ако питате мене, аз лично бих искал да получим Chapter 3. Мисля, че Fortnite се нуждае от нов чаптър, от новия мап, от новите промени и така нататък. Мисля, че наистина това ни трябва и според мен това би било нещо много хайп. Така че с цялото сърце се надявам тая информация да е истинска и наистина да получим Chapter 3, но като цяло само време ще покажем. Естествено, съм пишете долу в коментарите, вие какво мислите. Сега искам да поговорим за още някои неща преди да свършим видеото. Искам да спомена две неща, които най-вероятно ще дойдат в Chapter 3. Първото нещо е Weapon Attachments-ите. Това е нещо, което беше ликнато преди много време и знаем за него от много време и прави перфектна логика с новия чаптър да го добавят в играта, тъй като това ще бъде голяма промяна в геймплея, в оръжията като цяло. Мисля, че новия чаптър е перфектното време, за да го пуснат това нещо в играта. И второто нещо е естествено модването. Според мен модването няма да излезе веднага с Chapter 3, защото просто имаме твърде малко информация за модването и не мисля, че все още са готови, но модването като излезе ще промени играта изцяло. Според мен модването ще бъде най-голямото нещо, което са добавили някога в Fortnite. По-голямо от Chapter 2, по-голямо от Chapter 3, просто ще бъде нещо, което ще революционира играта. Няма да говоря твърде много за модването, ще направя най-вероятно отделно видео за него, но това е нещо, за което аз лично съм най-хайпнат. Просто не мисля, че ще излезе веднага като почне Chapter 3. И също искам да поговорим за две колаборации, които ще дойдат преди края на сезон 8. Първата е естествено между Fortnite и Naruto. Това е нещо, за което знаем от много време и е горе-долу гарантирано вече, че ще получим тая колаборация. Hypex беше написал в Twitter, че ще получим колаборацията по време на ноември, по някое време, което е супер, така че нямам търпение за това. Защото добавиха ето това нещо в файловете. Това е естествено рамена от Naruto. Не знам какво повече конфирмейшън ни трябва. Мисля, че това го прави очевидно, нали, че ще получим тая колаборация. И също имаме статовете на новия Mythic Explosive Kunai. Това е още едно доказателство. И също имаме две нови неща в файлове. Това може да не е това, за което си мисля, но има шанс това да са неща за скинове на Саске и Какаши. Естествено, това може да не е така, така че не се надявайте супер много, но ако ги получим, ще бъде супер. И също изглежда, че получим колаборация между Epic Games и Riot. Това може би много от вас не знаеха за него, но поради излизането на новия сериал на Лига Arcane, който би трябвало да излезе на 6 ноември, би трябвало да получим Jinx в Fortnite като скин. Това според мен е уникално. Може би много от вас не знаят, но преди да почна да снимам Fortnite, снимах на Лига. Това ми беше тогава главната игра. И откакто почна да играя в Fortnite, нали, Лига със сигурност игра доста по-малко, но все още ми е интересна играта и все още се интересувам от нещата за нея. Просто не играя толкова много, както беше преди. Но според мен, ако Epic и Riot завържат някакво добро приятелство, би било супер яко, ако получим и други герои от Лига като скинове в Fortnite, би било невероятно. Но даже и да е само Jinx, само по себе си това би било страхотно. Така че нямам търпение да видим дали това всъщност е истина или не. Но така цяло, това е всичко, за което иска да поговорим днеска. Много интересна информация. Отново ви казвам, нищо от това не е гарантирано, така че имайте го на предвид. Но аз с цялото сърце се надявам, че информацията за Chapter 3 е истина и че наистина ще го получим след края на сезон 8. Между другото, като се замислите буквално, ако това е истина, остават около 40 дни до края на Chapter 2, което е малко нереално, като се замислите, но мисля, че е крайно време. И така, което това е видеото. Мисля, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно. На мен със сигурност тази информация ми е много интересна и ма прави много хайп за бъдещето. Така че да, аз съм Покемон и се видим следващия път. Тъй че, до тогава.